Никога не съм очаквал, че този край е толкова красив и привлекателен. Влюбих се в величествените гори, богатата растителност, буйни води, чудните морени и вълшебния животински свят. Откровено да ти кажа, чувствам се изключително щастлив сред етрополската природа, тя ме плени и аз завинаги оставам нейн поклонник. Ти си лесовът, при това добър и обичаш планината. Казаха ми го началниците ти. Запомни. Пазете тази прелест, този райски кът. Малко са такива приказни места в България, че и по света. Знаеш ли, човекът е най-висшето земно същество, но при него съществува така наречената алчност. Та за това пазете тези богатства от човешката алчност, тъй като нерядко тя, алчността, погубва всичко. Затова днес в мен се роди тревогата, страхът и тъгата по вашия край. Скоро ще дойда за цяла седмица. И докато съм жив не ще забравя тази планина с нейната омайваща природа. Удържал на думата си цар Борис III. Често го виждали и с етрополския край, дори с качамък, разказват, го гощавали в Бойковец. Прозорлив човек бил той. Алчността, човешката алчност и други комерциални подбуди превърнаха нашата планина от райски кът в пустиня, а оная, чиста и буйна изворна вода в отровна смърт.